Така, здравейте на всички. Днес ще ви покажа малко апдейт какво се случва с проекта ми, който не знае. Започвам да правя клипове с апдейти какво се случва, какво разработвам, какви решения взимам по този проект, защото на мен лично почна да ми става много интересно. А, Общо взето, който не знае какъв е проекта, това е система за събития, която не е обикновена. Тук имам един ноутпад, който си анализирам какво правя, какви неща имам да правя и така нататък. Но проекта, реално, крайната му идея е Event-Based Social Networks Matchmaking Engine. Какво означава това? Означава, че това е система за събития, където има потребители, които могат да гледат събития, които са в различни градове, по категории, могат да джойнват, могат да си правят акаунти, има организатори, всеки юзър може да става организатор, праща реквест, админа одобрява. Общо взето нормална система за събития, която имам за цел да разширя, като добавя потребителите. Сега почнах. Какво искам да направя в момента? Искам да направя social network, буквално. Тоест, потребителите, ако искат да ползват самата система, да, да си правят профили, които реално в момента дават си имената, дескрипшените, локации, телефон и снимка. Съответно, могат да джойнват евенти. Всеки потребител може да гледа какви хора има, с какви интереси, да си гледат профилите, по-нататък да добавя, да си пращат покани, да могат да си пишат. Идеята е да се реши проблема с това хората, когато отиват на някакви събития, примерно на някакви, да кажем, бизнес събития или няма значение, преди това да са се запознали, да има хора с общи интереси. И тук идва може би едно от най-сложните неща, това ще го направя най-накрая, е да направя NLP Suggestion. Тоест, каква е идеята? Идеята е по description, когато нещо, само дето затворих, но не, ще го правя. Но да, общо взето, когато юзър си пише description, да му съджестват, който не знае какво е NLP, това е Natural Language Processing. Реално, най-просто казано, каква е идеята? Когато човек напише description, да кажем, той напише, че харесва програмиране и е фронтенд девелопър. Друг човек, от друга страна, друг потребител има description, който пише, аз съм софтуерен инженер, харесвам, имам IT компания и така и така. Съответно, те имат общи интереси. Думите не са едно към едно, но са подобни. Това нещо, тези думи се превръщат в едни вектори, които са числа. Те се складират в вектора на база данни, като има алгоритми, които се изчисляват по определен начин. Съответно, думите приличат ли си, получават се едни тежести. Да кажем, това е 0,3, това е 0,5. Тук думите не са едно към едно, но те си приличат реално. Алгоритъмът разбира така, че те имат общи интереси, понеже свързват думите и изчисляват тия тежести. После тези тежести се преглеждат и виждат, окей, те си приличат, значи тези хора имат сходни думи. И буквално системата работи, че на този потребител му излиза, съджества му да стане приятел с този и на този примерно му съджества с това. Целта е те да се линкнат и да си пишат и да се запознаят. Естествено, това е много най-крайната цел. Трябва първо, има много работа. Сега първо почвам да правя custom identity, профили и така нататък. Като цяло имам наистина много работа. Трябва да направя първо профилите, да се логват системата. Избрах стратегията, която ще е с Lazy Profile плюс FeatureGate. Тоест това какво означава? Означава, че няма като се логнат директно да ги редиректва към това. Няма да ги редиректва да си пишат личните данни. Тоест могат да браузват евенти, да гледат детайли, но има ограничение. Примерно, ако искат да си добавят приятели, да ползват част, suggest people и така нататък, те трябва да си напишат информацията.
според мен това е по-добра enterprise, а, по-добро enterprise решение, защото потребителя не иска веднага да се дава реално, нали, не иска да си дава данните преди да види системата. Така че, само да пусна наново, смятам, че ще мога да го направя и ще правя клипове с апдейти, да виждам прогреса. Сега, за момента, колко бързо ми ги такова, за момента, както казах, какво направих от тая гледна точка. Първо трябва да се запозная, защото аз какво си мислех реално. Аз си мислех, че application, буквално трябва да разширя application юзера. В смисъл, аз имах, нали, ползвам Identity фреймворка на ASP.NET и си мислех, че тук трябва да напиша custom property-тата. Обаче въобще не е така, защото те са две различни неща. Тоест това е от Identity частта. Това е concern, той е за фреймворка. Реално тук са техническите детайли. Това нещо е за хеширане на пароли, за клеймове и за security. Докато ако искам да създам отделен профил и да разширя това нещо, това е бизнес логика. Съответно в domain layer правилният начин е да създадете в domain layer entity, което е user профил и тук да си напишете нещата, които искате. Дали, нали, first name, description, локация, каквото си изберете. И вече, реално, това нещо каква роля играе? Ще имаме едно към едно връзка. Както виждате, реално, user profile, само че аз не добавих ASP.NET Users, но user profile има primary key, което е user ID. Това нещо играе primary key в текущото entity, но е foreign key към ASP.NET Users. Съответно, какво означава това? ASP.NET Users от таблицата от Entity Framework, от Identity Framework е родител на User Profile. И това User Profile има връзка към ASP.NET Users. Това ми позволява аз да мога да създам в началото user и тая таблица да е празна. И вече като искам да достъпя някакви работи, аз попълвам тези работи, те се попълват и те имат връзка и се знае кой е потребителя. Трябваше да това е конфигурацията, мога да ви я покажа. Конфигурацията, която е не validation, configuration, ето е конфигурацията. Сетваме primary key и казваме релацията общо взето, че това сочи към application user. Сега, общо взето това е за момента. Трябва да направим сервис, трябва да проверяваме естествено use case-овете. Тези решения, нали, имаше няколко варианта, които мога да взема. Смятам, че взех най-правилният. И също имате explicit profile, който е най-чест. След регистрация юзер се създава, пренасочва към profile create. Докато няма профил, не пускаш в системата. Lazy creation, който избрах. Как ще изглежда долу-горе future proof архитектурата? Application User Authentication, User Profile е Domain Profile, User Profile интерес. Да, между другото не ви показах, но това е по-скоро, нали, имам много към много таблица, реално имам таблица интереси, която е много към много, това ще са интересите. Сега ще ги сидна най-вероятно, няма да позволявам свободно да се пишат, но е много към много, нали, имам такава таблица. Ето, таблица много към много. Като вече по-нататък, като направя самия flow, който е за регистрация, така нататък, ще добавя friendship, т.е. relationship там с приятели и така нататък, но лека по лека, понеже аз за първ път се сблъскам с тези работи. Съответно, нали, съветвам ви, като се сблъсквате с тези работи, единият вариант е, естествено, обичайният да търсите в интернет. Как се прави това нещо, какво искате да направите. Първо, най-важното нещо е да знаете какво искате да, нали, вие сте инженера, вие сте архитекта.
какво точно искате да правите и после търсете как да го направите. В момента естествено е много лесно. а, Аз примерно много ползвам ChatGPT Cloud за менторство. Нали, не да ми прави проекта, а да взимам решения. Питам го кое е по-доброто решение, обяснявам му, давам му контекст, взимам решения с него и по такъв начин се учи много бързо. Не говоря да вайб кодвате, да взимате някакви решения, които ви каже, имайте критично мислене, но го ползвайте, защото той наистина много помага и особено за хора, които те първа не знаят какво да правят, нали, в смисъл, не са се срещали с правене на social network, такива неща. Ползвайте го, много се учи. Така че имайте критично мислене. Може би в следващото клипче ще съм направил вече флоу, ще ви покажа. Всъщност аз не съм показвал как изглежда, но в другото клипче вече ви покажа долу-горе как изглежда флоу, как изглежда самия ап. Смятам, че се развива много добре, но наистина доста време отделям за този ап и да се струва. Ами това е.